Знаете ли, че една българка е била на крачка от Нобелова награда, изследвайки радиацията в института на самата Мария Кюри? Нейното име е професор Елисавета Карамихайлова, първата жена професор по физика в България. През 20-те и 30-те години на миналия век, в топ лабораториите на Виена, Кеймбридж и Париж, тя работи рамо до рамо с дъщерята на Мария Кюри, Ирен. Елисавета е сред първите в света, които изследват алфа-лъчите и проправят пътя към откриването на частицата неутрон. Вместо да остане на върха на световната слава в Англия, тя избира да се завърне в родината, за да създаде катедрата по атомна физика в Софийския университет. Комунистическият режим обаче спира научните й командировки и я поставя под наблюдение. Въпреки репресиите и радиацията, която уврежда здравето й, тя остава вярна на науката до край и завещава цялото си имущество на БАН. Напишете поклон в коментарите, за да почетем тази велика душа и последвайте профила за още интересни и неразказани истории.